Пакосник е определено пакосник и е проблем Maker 88, който освен, че има много зрители и отново двата брояча с изключително голяма разлика, също така явно се занимава с някаква схемичка за битове и събове. Казвам. Тука влиза проблемейкър, втория голям пакосник. Тежки схеми за събове и битове. Кво лафиш майзи, някакви пълни шитове. Направо разби за беге, туча всички митове. Като почна да пея, стават много тежки хитове. 50 съба на старта, леле май са от някоя кръна карта. Моите момчета модера и съм пизда. Тая схема е стара и е породиста. Направо първа писта, отказвам да повярвам. Леко май, почвам да те натоварям. 50 хиляди бита, сега какво ли ще кажеш? Или да очакаме нов клип, пак на някой да се подмаже. Стига толкова леко и възпитано. Няма повече, обиздавам от днес стара. Няма повече, обещавам. От днес край шитано. Няма повече, обещавам. От днес край шитано. Няма повече, обещавам. От днес край шитано. Днес край шитано. Днес край шитано. Днес край шитано. Отказвам да вярвам, че някой може да ти изсипе толкова събове и битове.